Здравейте, приятели! Вие сте с моя нов астроканал в YouTube, AstroNB, в който ще си говорим за астрология, езотерика, окултното, тайните и ще засягаме такива важни и наболели напоследък теми. В днешното видео ще си говорим по-подробно за тъй дългоочакваният съвпад на двете тежки планети Сатурн и Нептун, който ще се случи през този месец февруари. Датата е 20. Точно там ще се съберат тези две планети и ще затворят една епоха. Но, затваряйки една епоха, отварят друга, разбира се. Съвпадът между Сатурн и Нептун носи една много дълбока кармична развръзка, който е свързан и с разпад на илюзии, с създаване на една нова реалност. Това не е лек транзит, не е лек аспект, но е момент на истина, на лична, колективна и духовна такава. Интересното тук е, че двете големи планети, които имат отношение към всичко глобално, социално и въобще цялото общество, ще се съберат в нулевия градус на знака Овен. Това е овенската точка или раждането на новото начало, на първата искра, т.е. Овен, знаете, че е първия знак в зодиака и започва един изцяло нов цикъл, т.е. двете планети Сатурн и Нептун вече са превъртели целия зодиак и сега откриват пред нас една наистина епоха на много нови възможности. Сега това няма да бъде леко, ако някой си мисли, че всичко ще се случва по мет и масло, не е така, очаква ни много работа. Много дисциплина, структура, изграждане на едно ново бъдеще, тъй като Сатурн, самата планета, се свързва с структурата, с градежа, с устойчивостта и в нашето тяло Сатурн управлява костната система, така че знаете, че тя е свързана точно с това да ни държи изправени. Сатурн всъщност е нашата опора и онова, което ни кара да създаваме, т.е. формите. Сатурн управлява формите, той е последната видима планета от Слънчевата система. След него следват тези невидимите трансценденталните, които са свързани с една така по-дълбоко психологическа страна от нашия живот. Но важно е сега първо да говорим за Сатурн в Овен. Той в този знак не се чувства особено добре, тъй като е в падение и ще му бъде малко по-сложно да създаде нужните форми и структури и самите обновления, докато ги направим това, което искаме да бъдат, ще ни отнеме малко повече време. Т.е. трябва да бъдем много дисциплинирани, структурирани и последователни. Така както стана ясно, Сатурн носи реалността, структурите, той е планета на кармата, т.е. от тук нататък започваме да усвояваме едни нови кармични уроци, до тук каквото сме усвоили сме, сега почваме нов урок, т.е. минаваме в следващия клас. Надявам се, сме си взели всички изпити успешно, за да продължим напред. А пък Нептун, другата планета, която влиза в Овен, и двете тежки планети се събират заедно, е свързана с духовното, с съзнанието, с подсъзнанието, с мечтите, с илюзиите, с заблудите. Двете планети са изключително разнородни, т.е. едната, ако е структура и реалност, другата е нереалност и т.е. океан, море, там нямаме граници, нямаме структури и ще се получи една много интересна енергия, която се е случвала и преди. Това е цикъл, който се случва на 36 години в края на краищата. Двете планети на 36 години се събират в даден знак. Преди 36 години, ако се върнем назад преди 36 години, ще видим, че тогава е паднал социалистическия строй, перестройката е започнала, така че в политически глобален аспект ни очаква един нов начин на управление. И този нов начин на управление ще бъде до голяма степен повлиян от енергията на Овен, а Овен е по-динамичен, по-военен знак, по-агресивен на моменти, така че можем да станем свидетели на по-военни положения, така те да се разгръщат и да се разпространяват, за съжаление повече. Към момента едва ли ще излязат извън тотален контрол, просто ще бъдат на локални места, но ще се засилват. Нептун и Сатурн, винаги когато се съберат двете планети, носят една така опасност, в случай в знака Овен, от диктатури. Т.е. до голяма степен ще се опитват да ни контролират по един или друг начин, на което естествено ние не трябва да се поддаваме, а трябва да се борим, да отстояваме своите позиции и да бъдем уверени в себе си, тъй като знака Овен е свързан с увереността, с индивидуалността, борбеността, това да се борим и да постигаме това, което искаме. Сатурн винаги проверява докъде сме стигнали, как сме усвоили своите уроци,
както казах и преди малко, дали сме готови да минем в следващия клас. Така че ще претърпим една сериозна проверка и много неща в нашия живот ще започнат да се променят. Тоест, както стана ясно, ще градим нещо изцяло ново. 2026 година просто една много динамична година. Времето започва да тече по един много по-различен начин. Трябва да бъдем много инициативни, отговорни, адаптивни, за да постигнем всичко това, което искаме. Да, стресът може да е малко в повече, но в края на краищата той е точно този, който движи нещата и ражда новото. Самия стрес ни провокира да действаме. Какво носи още съвпадът на Сатурн и Нептун? Разпад на лъжливи системи, край на идеологии, които вече няма да работят, срив на фалшивите авторитети, на фалшивите политики, ще започне всичко да излиза наяве, ще стават ясни много неща, илюзиите по някакъв начин ще започнат да падат и да ни се отварят очите, да започнем да се събуждаме. Самата енергия носи едно духовно пробуждане за всички нас. Много хора ще усетят загуба на вяра в старите модели, в старите начини на действия, на управления, старите си личен план лично, нали, в мисловните си модели, в ценностната си система. Общо взето ще свалим до голяма степен и розовите очила и ще погледнем малко по-реалистично на нещата. Тъй като Нептун, излизайки вече от Риби, той вече се намира в Овен, тъй като той пръв влезе още на 26 януари тази година. Но когато се намираше в Риби, ни създаваше така една много по-голяма предпоставка за илюзии и за заблуди, а сега много по-трезво, влизайки в Овен, ще ни даде възможност трезво да погледнем на случващото се около нас и да си направим една реална ретроспекция и анализ до къде сме стигнали, до къде сме вървяли в момента. Освен това, до голяма степен ще се засилват нашите сънища, нашите интуитивни усещания, даже нали, някои пророчески способности могат да се пробудят в по-духовните хора от обществото. Така че ще трябва да се научим да разчитаме и тези знаци под една или друга форма, тъй като това наистина ще се засилва. В личен аспект или на лично ниво съвпадат на двете тежки планети може да донесе някакво разочарование, но то ще бъде предпоставка или така катализатор за пробуждането, за което говорихме и преди малко. Тук може да се сложи край на връзки, на мечти, на планове, които да се заменят съответно с нови такива. Но краят винаги е свързан с нещо, което не е било истинско, т.е. то ще приключи. Всичко това, което вече не е нужно и не е истинско, не отговаря на реалността, ще падне. И ще се сблъскаме с реалността на собствените си избори до голяма степен. Така че хубаво трябва да помислим какво от тук нататък ще избираме, защото, както казах, това е 36 годишен цикъл. Това е една енергия, която е изключително силна, а пък двете планети не са се срещали в Овен от 300 години. Тоест, нали, това е епохална промяна, която ще се отрази на всички нас под една или друга форма, не само в обществен план, но и на лично ниво, зависи къде попадат двете планети във вашия натален хороскоп, как си взаимодействат с планетите от наталната ви карта. Много компоненти и варианти има, така че това може да се уточни, нали, когато се проведе една лична консултация по-задълбочена. Ключов въпрос, който ще събуди у всички нас тази енергия е това, в което вярвам, има ли здрава основа. Тук пак се връщам към Сатурн, защото точно той ще ни накара да създаваме тези нови основи, новите структури и така да градим, да имаме стожер, да имаме стабилност, устойчивост. Но ако сме допуснали някакви грешки през изминалите 2 години и половина най-вече, защото Сатурн през 2 години и половина сменя своя знак, т.е. той ще направи една проверка на изтеклите вече 2 години и половина. И ще провери, ако имаме някакви грешки, той ще ги изкара на повърхността, да ги осъзнаем и преработим, за да ни пусне напред. Но ако сме били достатъчно отговорни, дисциплинирани и сме работили здраво през последните 2 години и половина, сега той ще ни надгради, той ще ни даде възможността вече да видим реалните резултати от нашата работа и нашите усилия. На колективно ниво, в политически аспект, по-скоро ще станем свидетели на разпад на старите политически структури. Така или иначе те сега започват да се разпадат и до 28 година ще държат, така както се казва, старите кукли ще се опитват да играят някакви нови пиеси, но между 2028 и 2030 година
тотално вече всичко ще бъде променено и тогава наистина старите структури ще се разпаднат и ще бъдат вече изцяло заменени с нови, говоря в политически аспект, политически партии, нови лидери и така нататък. Но до тогава ще имаме игра с старите управляващи, нали, говоря специално за България. За България този аспект е изключително важен, тъй като тя е под управлението на Сатурн, нашия асцендент е Козирог и е много важно да се научим на дисциплина, на структура, на това да бъдем по-отговорни един към друг. Съвпадът на Нептун и Сатурн е много важен и за България, тъй като България е под знака на Козирог и Сатурн се явява една от нашите управляващи планети. Така че тук също ще станем свидетели, нали, на много големи промени и ще се промени въобще генерално начин на живот. Това, нали, със сигурност ще можем да го видим много скоро. Даже ние вече го виждаме, виждате колко става всичко динамично, колко бързо се променя абсолютно цялата обстановка. Както казах и по-рано в видеото, трябва да сме адаптивни, да сме готови да предизвикаме себе си по някакъв начин, да излезем извън зоната си на комфорт, именно защото тая енергия ще ни направи точно един такъв номер, ще ни изкрои, ще ни провокира да излизаме извън зоната си на комфорт. Може да ни е малко объркано, да не знаем на къде да захващаме едно, друго, трето, пето. Важното е да се опитва човек и да действа по някакъв начин, да не се плаши от грешките, тъй като грешките са учители. В края на краищата нещо, ако не се получи от първия, втория или третия път, ще се получи от следващия. Така че вярата в собствените ни възможности е много важна, когато сме изправени пред толкова силна и трансформативна генерално енергия. Други важни теми, които ще бъдат засегнати през следващите 2 години и половина, заради движението на Сатурн през Овен, което трае толкова, са нашата работа, кариера, израстване. Много хора от нас ще започват да се питат дали се чувстват добре на мястото, на което работят, или бизнеса, който имат, дали отговаря на техните изисквания и ги удовлетворява. Така че големи промени ни очакват в личен план относно нашето развитие, кариера, израстване и напредък. Така че тук също, нали, ще имаме така възможност да променим попрището си или да го заменим с нещо друго. Хубаво е да помислим какво да бъде то, как да го реализираме стъпка по стъпка, тъй като Сатурн винаги е свързан с последователност и с план, с организация. Така че, въпреки че е в Овен и Овена е така доста активен знак, доста първичен по някой път, бързо действащ, не мислещ за последствията, просто въпросът е да се действа. Да, трябва да използваме неговата искра, тъй като тя е символа на пробуждането на новото, но и след това трябва да бъдем по-последователни и отговорни, да се придържаме към желанието си, към това, че искаме да създадем нещо ново. Да не губим искрата, да не губим това желание, да я задържим под една или друга форма. Нептун ще бъде в Овен в продължение на 14 години и половина. На него толкова време му трябва, за да премине през един зодиакален знак. Тоест, той е поколенческа планета. Тоест, тук сега ще станем свидетели как новото поколение по някаква или друга форма ще вземе превес над нещата и ще е много ключово и много водещо. Ще бъдат засегнати много важни теми. Нептун винаги е свързан и с медицина, т.е. ще станем свидетели на едно много силно развитие на медицината и много промени и там, което е за добро в края на краищата. Т.е. ще се намерят лечения за болести, които до сега са били нелечими под една или друга форма. Ще има голям подем и в медицинската сфера. Нептун е свързан с висшата любов, с духовността. Ние не трябва да гледаме само негативното, тъй като всички планети имат няколко типа проявления и винаги имаме плюс и минус. Аз винаги гледам да се концентрирам в по-духовното, в по-позитивното, така че Нептун е точно това. Висшата любов, прошката, милосърдието, състраданието, с нашите идеологии, с религията, така че и тук в идеологичен план, въобще обществото ще започне да гради едни нови идеологии и да променя възгледите си относно това. Религията също ще бъде до голяма степен повлияна. Тук ще имаме, нали, така една борба да запазим вярата си до голяма степен, тъй като религия и вяра, нали, това реално са две различни неща. Нептун е свързан и с имиграцията, т.е. ще станем свидетели на много миграционни потоци от едно към друго място. До голяма степен ще се създадат проблеми в тази сфера, така че трябва да се обърне внимание на това от управляващите.
тъй като въобще целият свят се променя, цялата енергия се заменя с нова, затова именно е толкова важна тази година. Той самия февруари месец е един от най-ключовите за 2026 и от него започват промените. Реално, както аз обичам да казвам, 26-та година започва от февруари. Имаме и много други важни аспекти през февруари, за които ще стане въпрос в следващите ни срещи и видеа. Истинската задача на съвпада между Сатурн и Нептун е да съчетаем вяра и отговорност, мечта и структура, духовност и действие. Именно това ще ни води напред в новите времена, в които вече се намираме. Сатурн в Овен ще ни накара да повярваме повече в себе си, т.е. това ще ни е следващия урок, който трябва да усвоим, ако не сме го усвоили естествено. През следващите 2 години и половина, много важен, това е един така по-кратък период все пак, да станем по-самостоятелни, да обърнем внимание на взаимоотношенията, тъй като Овен, той е свързан с Азът, знака на Азът, обаче срещу него стои знака Везни. В астрологията всичко е дуално и Овен Везни е оста на взаимоотношенията, т.е. да видим нашите взаимоотношения и те ще претърпат сериозни трансформации, можем да започнем нови връзки, да прекратим стари такива, да помислим много сериозно какво искаме в живота си, касайки нашите взаимоотношения, не само лични, но и партньорски такива, да се създадат много нови възможности и за партньорски взаимоотношения, говорейки за Сатурн, за работа, кариера и развитие. Така че ни предстои една много интересна енергия, едни много интересни времена. Важното е да кажем също, че когато Сатурн и Нептун действат заедно, тук става една магия, но същевременно един изпит. Тяхната енергия, когато е под обща форма, иска от нас да дадем форма на нещо невидимо, т.е. да осъзнаем и нашите мечти, желания и да започнем лека по лека да ги изпълняваме, да превърнем вярата в практика, да направим духовното също до голяма степен приложимо, тъй като духовното и материалното винаги работят заедно. Самия Сатурн е господаря на кармата и на материалното, пък Нептун е господаря на невидимото и на духовното. Виждате колко са различни двете енергии и ще ни бъде определено трудно да ги съчетаем. Трябва да излекуваме илюзиите до голяма степен чрез реалност, да гледаме и по-реално на нещата и да слеземе от небето на земята. Малко така ще се получи една провокация към нас. И това до голяма степен често може да се усеща като разпад на мечти, като загуба на път. Но човек не трябва да губи надеждата. Една врата като се затвори, се отваря друга, разбира се, просто трябва да се преориентираме. Когато говорим за Нептун, никога не е ясно, тъй като той размива абсолютно всички граници и не се знае кое откъде идва и как идва. Сложна е неговата енергия, трудно е да го сложим в някаква рамка и да го обясним какво точно представлява. Но това е една висша планета, до която много хора не достигат, дори при дълга работа с наталната си карта или дълга работа с астролог, докато се осъзнаят тези вътрешни промени. Нептун управлява психиката ни, психическото ни състояние. До голяма степен той е свързан с зависимостите. Така че минавайки в Овен, тъй като той предишните 14 години беше в знака Риби, който е така по-податлив на психотропни вещества, на алкохол, на наркотици. Сега, когато Нептун е в Овен, тези неща малко ще останат на заден план, надявам се, и хората така ще бъдат по-мотивирани дори да изградат нови навици за себе си в ежедневието си, така по-здравословно да погледнат над нещата. До голяма степен Нептун е свързан с вируси, с инфекции. Когато е в знака Овен, това също е предпоставка така да се сблъскаме с нови такива, да има растеж и на тези проблеми. Но, както казах, медицината ще върви стремглаво нагоре и ще намира решение на много въпроси, които досега са били неразрешими. Много хора, разбиращи по-малко или повече от астрология, се стряскат от Сатурн, тъй като повечето астрологични източници и книги той е пресъздаден като един страшен и лош учител, който по някакъв начин се ни наказва, но, както казах и преди малко, Сатурн е господаря на кармата. Кармата е закона на причината и следствието. Тоест, ако ние посеем пъпеши, няма да поникнат череши, така че всъщност той е много справедлив и ни дава точно това, което сме си заслужили.
Имайте и това предвид, работете по-усилено над себе си, бъдете по-добри, по-съпричастни един към друг, нали, за да нямаме проблеми после с строгия учител Сатурн. Всъщност работата на Сатурн да ни изгради, да ни накара да израснем, да напреднем, да осъзнаем реалността, в която се намираме, да бъдем по-организирани, по-отговорни, както стане ясно с риск да се повторя, но това са наистина много важни неща и неговата енергия е свързана именно с тях на първо място. Много от нас поемат по нов път, разрушава се старото и всеки такъв етап е сложен и трябва да бъде добре премислен, осмислен и да му дадем време. Енергията на Овен пък ще ни дава нужният тласък, за да започнем някакво действие, да направим първата крачка. Това е много важно. Трябва да се научим да разграничаваме илюзията от реалността и това е част от урока на Сатурн и Нептун в Овен. Макар времената да са преломни, ние трябва да се постараем да ги направим и продуктивни, колкото зависи от нас и на всеки според силата му и възможностите му. Макар съвпадът на двете големи планети да носи определено много предизвикателства пред нас, поради промяната на управлението, на структурите, на обществения начин на живот, ние ще трябва да повярваме по-осезаемо в себе си, да продължим да работим и да гледаме напред, но е важно да не взимаме решения базирани само на надежда, да проверяваме фактите, хората, както и обещанията насочени към нас и да създадем реална форма на нашите мечти и духовни идеи. И да оставим онова, което се разпада, да си се разпадне, защото не е практично да го спасяваме на сила. Явно му е дошло времето. Ако нещо си тръгва, значи никога не е било стабилно. Това ще ни каже Сатурн в Овен. Съвпадът на Сатурн и Нептун ще ни попита само едно нещо. Готови ли сме да живеем в истина, дори когато тя не е удобна? Защото след този аспект нищо фалшиво няма да оцелее. И това не е момент на страх, а на зрялост. Надявам се това видео да ви е било интересно и полезно. На мен, честно да си кажа, не ми беше много лесно да говоря за Нептун, тъй като той е изключително труден за описване, тъй като е планета на невидимото, на илюзиите, на заблудите. И когато говориш за него, винаги можеш да се объркаш и да се оплетеш в мрежите му или в дълбоките му води да нагазиш. Но в следващото видео ще си говорим как енергията на съвпада на Сатурн и Нептун ще повлияе на всеки един зодиакален знак. И вярвам, че това ще ви даде една така по-конкретна насока, какво да очаквате и как да постъпите в дадена ситуация. Можете да се абонирате за моя канал чрез натискане на камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. И ще се радвам да го направите, тъй като така моите видеа ще достигат до повече хора и взаимно можем да си бъдем полезни.